Здравей, Христо. Здрасти, Цецо. Искам да те предизвикам да ми направиш барета до лято. Цецо, това е сериозно предизвикателство. Да. Сериозна заявка да даш. Да, тъй като се чувствам като чичка, както вече споменахме, искам да си купя S-класа. И сега съвсем ще ми викат чичка. Имам S-класа, имам корем, не е добре работата. Ще ми помогнеш да стана така, както ти си изглеждал. Приемаш ли моето предизвикателство да ме направиш барета и успоредно с това да направиш и себе си да изглеждаш по-добре, тъй като ако изглеждам по-добре от теб, ти обещавам, че ще викам Пуфи. Да, не звучи добре да ми викаш добре. Пуфи, иначе другото ми звучи добре. Аз съм склонен да се наема с това нещо, аз така иначе влизам във форма за лятото. Така ли? Ти пак си във форма на фона на мен. Може би още не се личи. Лъски скок към свободата, приятели, напишете го в коментарите. Изключително сериозен в тренировките и съм сигурен, че покача голямо количество, или поне достатъчно голямо количество мускулна маса, или както тази зима да кажем, не съм особено сериозен. Но просто знам, че не ми вреди особено да кача 5, 6, 7, 8 кг, предвид, че аз тежа 90 и се върти около тях. Али малък процент от теглото ми. Аз пак ям каквото си искам и съм 80. 80 е много по-различно 80, отколкото тези, които бяха преди години. Ти нали знаеш, че това няма да бъде еднакво лесно за мен и за теб? Защо? Или може би не знаеш? За мен ще е по-лесно, нали? Ами аз мисля, че за мен ще бъде много по-лесно. Защото теб не съм сигурен дали ще бъде толкова лесно. Ти имаш по-големи крака, сигурно ще гориш повече калории. Ами най-вероятно и някои други неща. Така като габарити са ми по-големи. Добре. Това е едното, че ще горя повече. Другото нещо е, че ще разчитам доста на мускулна памет и отделно ще разчитам на 10 години опит. Ами то и аз имам някакъв скромен опит, въпреки че не съм тренирал супер правилно през годините. Колегите мислят ли, че ще се справя, тъй като няколко пъти съм казал в канала и се провалям. Този път моето предизвикателство към теб включва и нещо друго. Искам, ако успееш да ме подготвиш за 6 месеца, да направим курс в българска образователна кибернетика, който да бъде насочен към това хората да се подобрят физическата форма, да се чувстват добре. Той ще бъде здравословен, тъй като в България вече няколко пъти съм забелязал хора, които правят курсове, даже скоро попаднах при няколко месеца на курс как да вземем стероиди. Тоест искам да научим хората на това как да не вземат боклуци, как да постигнат, ако трябва и доста по-бавен резултат, но траен резултат, който да им донесе само ползи за здравето, без да ги поврежда, без да ги травмира, без да се променят хормоналния баланс с външни боклуци, тъй като аз не смятам, че в стероиди има нещо полезно. Съгласен ли си да приемеш това предизвикателство? Тоест ти да ми бъдеш... Аз ще бъда манекена. Реклално лице. Да, и ако не постигнем добри резултати, ще бъда едно дебело рекламно лице. Ще бъдеш голям удар по моята репутация като треньор. Ами да. Така че аз ако се проваля, Няма да имаш избор. Няма да имаш опция да се проваляш. Имаш мотивацията да ми помагаш, да, ако трябваш клякаш вместо мене, нали така правят добрите треньори. Съгласен ли си? Трябва да си поговорим малко. Да. Ти смяташ ли, че ще можеш да изпълняваш, че имаш дисциплината да изпълняваш всичко, за което се договорим? Това е храна, сън, тренировка. Гледно от бизнес частта, тъй като аз виждам в България доста голям потенциал в тая ниша, ние нямаме обучение за здраве. И да, ще го погледна от бизнес частта, т.е. моят резултат ще даде възможност да продаваме още един продукт в бок, който пък ще отчупи парче от конкуренцията, така да ги нарека, ако въобще мога да нарека някоя конкуренция на нашата компания. И така имам и финансовия стимул да го направя, т.е. изкарвайки добро тяло, благодарение на твоите умения и моята мотивация и моите усилия, ще получа и дивиденд под формата на финанси, защото ти ще създадеш един добър курс. Така ще валидираме идеята за курса, ще валидираме и моята идея да се подобря формата, най-после ще имам мотивацията, а и ще вкараме свеж капитал в компанията, какво мислиш? Три пъти уин, да. А вие какво мислите? Искате ли да се запишете и бихте ли се записали на курс, който говори Христо Минев на темата как да се подобрите физическата активност? Говорим за персонален курс, който само той ще говори в началото, ще вземе само няколко човека тестово. Искате ли? Ако искате, пишете ето на този номер, той е номерът на Христо Минев. И може да се договорите още от сега да бъдете в тестовия екип. Може пък казвам да успее, някой друг да успее. Точно така. Само разбира се, ако аз и Цецо успеем да се изпълним задачата. Нека да покажем старите снимки. Христо е бил много симпатичен младеж преди известно време. Хора по състезания. Не знам, на какви състезания си хора? Не състезания. Аз съм се подготвил два пъти за фотосесия. Там съм свалял така до
по-нисък процент подкожни мазнини, като това се е било само инициатива. На състезания не виждах смисъл тогава да ходя и затова не съм ходил. Ако искаш, щях да отида. Не съм виждал някакъв особен смисъл. Тоест, приемаш моето предизвикателство? Приемам твоето предизвикателство. Добре, лъски скок към свободата, приятели, и не забравяйте да споделяте нашите видеа и да гледате ето това видео с Кръстомине. Благодаря ви.